Качи се отгоре се качи. Върху тях стъпвай. С двата крака. Охо! Добре. Така. Аз съм читър. Давай. Добре. Дай. Ох, зор, братче, а? На стената беше по-лесно. Не си тренирала отдавна. Трябва по-често да идваме. Нали? Само, че пари ти ще даваш. А? Само, че пари ти ще даваш. Ще искаме на майката, тя ще ни да даде. Добре. Браво. Изчакай да видя. Дръпни си това въжето. Така. Добре. Така, със следващото. Първо с десния крак. Точно така. Фани се с едната ръка за другото. Така. Оп. Добре. Сега ми е. Така че... Тук това мисля, че е най-приятното, последното да се спуснеш додолу, нали? Брат, не мога. А ти се хилиш от... Айде, ти си се качила, не съм се качила аз. Ти мисля, че се изразходва всичките сили на стената и тук не са ти останали. Нали? Опа, браво. Това са е лесно. Давай. Тата, ти не говори, че с 300 горе. Виж колко е лесно това. Айде, чакам те да се пусне сега. Дай с засилка. Гледай да спреш, да не изфръкнеш от... Сядай, смело. Диги бе кръчета напред. Айде. Браво!